Преди няколко дена имах разширено представяне в BNI. Казах много за себе си, за моята лична история, разказах и за нашия бизнес, какво правим, как го правим и как всъщност помагаме на хората. Винаги, когато трябва да правя някаква презентация, винаги слагам страшно много снимки и това страшно много ме обвързва емоционално с презентацията. В случая ставаше въпрос за нашите клиенти, тяхните резултати и нашия подход, който сме изградили с годините. Това накара мозъка ми да се включи в режим на кинолента и буквално видях абсолютно всяка една тренировка, абсолютно всяко едно предизвикателство, което сме се срещнали. Все едно всичко беше на лента пред мен. Все едно видях всеки един трениращ, който идва вечерта, когато е пълна лудница в залата. И стана ми толкова мило и драго направо. Не мога да ви го опиша по някакъв по-различен начин, но просто исках да го споделя с вас, защото ето това за мен лично е знакът, когато човек прави призванието си в живота, когато го е намерил и когато действа в тази насока. Винаги когато нареждам някой колаж на преди и след на наш клиент, винаги изпитвам едно изключително вълнение за това нещо, защото виждам, че този човек ни се е доверил и ние сме свършили работата, което смятам, че е най-важното нещо.